FBET лига може да има нов лидер. Дълго подаване. Минчев отклонява топката. Георги Илиев! Димитър Илиев, разбира се, връща Локомотив Пловдив в играта. Е, може би ще има последни секунди на надеждата за Локомотив Пловдив. Последният тласък на своя отбор. Георги Минчев с асистенция към Димитър Илиев. Комбинация, която не веднъж сработваше в минали години, не веднъж сработва и през този сезон. И Локомотив все пак връща едно попадение. Има ли обаче време пред смърфовете?